Ето е трета част. Извинете, нещо не става с камерата. Ще скочим сега тук. И между другото, ако знаете, този глайдер е известен, доста известен, защото така играят поротите. Нали, не казвам, че съм про. Просто си го взех, защото той беше безплатен, ама е доста добър библиотека. И така не могат много да ви оцелват тези другите. О, я ще дигнах лева. И ако искате, знаете ли какво измислих да правим? Измислих, че ако пак пусна такова клипче, нали, влог как играем, може би ще го направя така, че на всеки кил трябва да ям по един такис и някакъв си такис просто там ще ям. Защото у нас имам някакви такиси. Опа, ама тя пратка ще е тук. Той не мога хитне. Не гледайте, че ги спамам, просто няма нищо добро пред те. О, ес, мамутки. Пратката първи. Ехехе. Ес бе, мачка и грешова. Майка му. Той му би със снайпер. Да, гледай го. Ако нямаше снайпер. Малко джимнахме. Ето. Бах ти ботчето, просто дето... Да ви... Това пък е хубаво. Сладко. Това не беше, това не е помп. Това е такова забавно. И ето го брат ми, между другото, не съм ви го показала. И го използвам малко за оператор, че не мога. Гледай го са как ще умре той. Честни. Сеймбот е. Как ще хитне, бе? То май наистина има имбот. Ето започваме игра. Може после малко да поиграт в клавиатура и мишка, ама съм много слаб, да знаете. Не чак слаб, ама ми е доста трудно. Чайте, направим един трипъл едит. Сега включих Simple Edit, защото съм такова. Аз нямам. Това е мини Simple. Такова. Трипъл Edit. Ето, чакайте се. Стена. Ето плеци. Иначе също мога да едитвам и без Simple Edit, ама просто сега го включим заради клавиатурата и мишката. Пак ще скочим тук.
И също мога да има видеа на Need for Speed и на някакви други игри. И на Minecraft, и на Fortnite, на Roblox. На Minecraft е добре. И на FIFA. И на Roblox е добре. И на FIFA, да. Добре, може да се... Срещу брат ми също мога да играем ли с брат ми. Той има между другото YouTube канал. На последното клипче ще ви покажа как се казва и за да мога да се абонирате и за него. Защото и той снима доста готини видеа. Ето, ето да стреля. Добре. Аха. Малко е страшно. Стреля. Yes. Някъде скочи един, не знам къде е. Не мисля къде е, някъде в храста, защото това ще е бахти тъпата. Загуба, честно казвам. Време за схема. Ето ги там са бият. Трябва да отиваме. То с кола, оня го гони. Да. Пичат на... Взема 300, защото е много брониране. Добре, порой се. Как му сплит на срак не то убия просто. Пари си му сметката. Бах ти гамното копане. Къде си бе, бот? Да, гледай как го бият. Музиката премисля кила. Тъп. Аре бе, чека. Аре бе, хитни бе. Не бе, аз няма се кача до тебе. Колко сте бе? Сега просто малко. Ще трябва да бягам. Още един.
Съгласен се, ще трябва. И ми ще отидем. Къде отидем? Видях, че ми взе колата, тя ще бе също. Да ме взимат нещо. Сега гледам. Кем подкаст? Те ботките са още там, но просто не са много и нищо не виждам. Чекай. Много хитно нещо. Майко, Тома снайпва. Ще трябва да видим. Не, той е някакъв добър. В моя бокс бота. Ей, майка. Силвър, И добре, хора, малко ще направим предпоследна и последна част и после ще ги кача, нали, после ще ги такова, айде.